Уважаеми колеги, мечтата на колективния Запад винаги е била да види Майдан в Москва. В продължение на десетилетия Западът обучаваше и финансираше много хора и организации в Русия, надявайки се те да се превърнат в неговата пета колона и сами да съсипят страната си. Но въпреки милиардите долари и евро, дадени за тази цел, мнозинството от руските граждани отхвърли данайския дар на западните лицемери. Нормалните руски граждани отлично разбират, че тези хора, въпреки всичките си високопарни слова, пет пари не дават за демокрацията, свободата и просперитета на Русия. Единственото, което искат, е тотален контрол върху Руската федерация и да я грабят безнаказано. Западът много иска да се повтори ситуацията от 90-те години, когато техният любимец Елцин и приближените му олигарси изпълняваха безпрекословно желанията на чуждите властови центрове и разпродаваха страната си. Днешното ръководство на Русия отдавна отхвърли тази васална зависимост и затова Брюксел и Вашингтон правят всичко възможно, за да го свалят. Само че нито излетите колосални суми, нито истеричната пропаганда постигнаха тази цел. Чуждестранните агенти на влияние в Русия или избягаха при своите покровители, или замълчаха засрамени. Тотално сбъркана е политиката на колективния Запад по отношение на Русия. Вместо да водят откровен диалог с Москва, западните ръководители решиха, че могат лесно да съсипят тази държава. Сметнаха, че на безценица ще си купят руския елит така, както са правили западните колонизатори с местното население в Африка и Америка. Повярваха, че днес тлъстите грантове и безплатните вояжи до Брюксел и Вашингтон за руснаците ще бъдат това, което някога са били изкрящите маниста за американските и африканските племенни вождове. Да, отделни НПО-та и политици се продадоха, но в крайна сметка се оказа, че огромният финансов ресурс, отделен за антируска пропаганда, не е довел до нищо. Продължаването на тази стратегия ще доведе до същия нулев резултат. Благодаря.